Здравей, България! Тема, която засяга абсолютно всеки един от нас. Няколко данни. 200 000 българи готови да напуснат страната. 80% искат предсрочни избори. Бизнесът казва, че тежкото е минало, но в същия момент разбираме, че се задава вълна от съкращения. Примери. Бургаска корабостроителница, американски завод в Ихтиман си отива, 200 души на улицата, отиват в Унгария. В Търговище 400 треперят да не останат без работа. 74% от домакинствата не си позволяват дори една седмична почивка, не могат. 31% имат проблем да си платят тока. 51% не могат да ядат месо или риба веднъж на 2 дни. Смесих много теми в едно, защото е шарена и компанията в студиото. Боряна Димитрова, Alpha Research с последно социологическо изследване. Божидар Данев, Българска стопанска камера. Пламен Димитров, КНСБ. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добре. Може би да започнем с Боряна и с това, което доста ме стресна. 200 000 души ще напуснат страната, ако средата и липсата на перспектива се запазят. Да коментираме тази цифра и после ще разберем за бизнеса добре ли е или е зле това, което се очаква като прогноза. Нека да кажа само две пояснения по това, защото когато ги превърнем в абсолютни числа, тъй да ги изтряскат, 6,7% от хората на директен въпрос, след като паднат ограниченията за работа в страните от Европейския съюз, имат ли намерение да заминат, 6,7% казват, че имат такива намерения да заминат. Ние сме правили изследвания за намерения за миграция и 2007 година, когато България стана член на Европейския съюз и преди това, и знаем, че никога тези намерения не се реализират в пълната им цялост. Затова правиме изчисленията върху половината. Нашите изследвания до момента показват, че около половината от този потенциал се реализира. От 6,7 3,5% залагаме като реалистичен и смятаме, че това е върху 6 милиона, които смятаме българи. Е една... Това не означава, че на 1 януари ще напусна. А постепенно във време? Постепенно. Две неща обаче ми се иска да кажа много кратко. За мен е много важен и е много тревожен не за европейските политици и не за Европа, това, което бяхме свикнали да бъде тема на медиите през последните месеци, а за България профила на тези, които са готови да заминат. Имаме 70% са хора от 18 до 30 години, още 15% са хора между 30 и 40 години, 26% са с висше образование, 48% са средно. Така че, тъй като сега ще говорят и моите колеги тук, един от големите проблеми за мен е проблемът за българската икономика. Дори частично тези тенденции да се реализират, проблема остава за нас в България, защото вече доста хора с една добра квалификация и с високо образование могат да се реализират. А господин Димитров, вярно ли е заглавие, което звучи така? Задава се вълна от съкращения и се подготвят стачки в страната. Търговище, пример, с 400 работни места под заплаха. Бургаска корабостроителница, 150 човека. Раднево, Ремотекс. Пример от Ихтиман е водещ за голяма част от вестниците. Американски инвеститор. Ихтиман и Търговище същия инвеститор. Всъщност, да, има такива случаи. Аз смятам, че все пак само знаци. Не мисля, че има вълна все още. Тоест, това обаче, си изключение, така ги разглеждате. Да, това, което ни притеснява дълги месеци, цялата година, между другото, ние повтаряме това, че невъзможността да стигнем до адекватни равнища на доходите, особено за квалифицираните работници, заплашва да се случи това, като каза Боряна току-що, от началото на следващата година, и то не е да наводним Стара Европа с роми, както някои се плашат и се местят там на острова, а обратното, да оголим нашия пазар. Точно, и от без това оголения и липсата на квалифицирани специалисти, както показва изследването на БСК, между другото. Много ясно е, че вече това се задълбочава драматично. И до какво води това е проблем? До невъзможност да расте икономиката и да създава нови работни места и добавена стойност. Оставаме тъпи и бедни. Това ли е? Извинявам се за думата. Ами, бедни със сигурност, дали сме тъпи, не знам, но бедни със сигурност ще оставаме, ако тая тенденция, за която говорим тук, се реализира. Господин Данев, такава зависимост директна, съгласен ли сте? Първо искам да ви кажа, че износът на капитали от страната не е ново явление. За американски специално, да, американски инвеститор, това е преместване на дейността от Ихтиман в Унгария се готви повече от 8 месеца. Ние го знаем това нещо. То много давно. Автоматично не виждате това. Не, това не, че днеска е реализирано, не означава, че от днешната среда. Подобно решение и с Търговище, завода за акумулатори. Така че това е икономиката е инерционна.
трябва години да минат, за да може да се вземе едно решение, което е инвестиционно решение, което не е толкова просто им такова инвестиционно решение. И как сте го обяснявате? Дори в Унгария качеството... да му е по-добре да работи на този инвеститор? Не му е по-добре, но при нас ситуацията при нас е много тежка, много висок политически риск, много висок политически риск в страната ни, непрекъснато боричкане между определени политически сили, дори и в новосъздадените имаме вече боричкане, тази неопределеност създава безпътица. Няма какво доверие, се няма оптимизма. Това, че има протести ли? От... Че не се знае кой ще управлява ли? Конкретно какъв му е страхът в главата на инвеститори? Извинявайте, Виктор, не знаете, че на малко им ви говоря, но на практика, знаете, Standard & Poor's свали кредитния рейтинг на България заради политически причини. В една страна, която няма политическа спокойствие, тя има политически риск. Когато има политически риск, няма инвестиции. Когато няма инвестиции, няма работни места. Докато не се обърне този тренд да има в България инвестиции, което е първото показател, че излизаме от кризата си, няма да имаме спокойствие. А няма да имаме спокойствие поради тези непрекъснати боричкания. Още един измерител, ще ви дам точен. Ние не сме абонирани за истината, както казва Боряна. Извинявайте, така си говорили така. Но ние сме абонирани за истината от статистиката. И? Статистиката е следната. Последното 3 месеца има ръст на промишленото производство, 4,1. Има ръст на износа. Има някои сектори, които имат двуцифрен ръст. Тоест, отласкваме се от дъното. Отласкваме се от дъното, което разбира се бавно и постепенно. Икономиката не търпи революции. Ние имаме една революция в икономиката, която е в селското стопанство стана, които до нея не отчитаме, и в друга революция, която има в туризма, които не отчитаме, за голямо съжаление, стана зад гърба на всички правителства, за голяма радост обаче, благодарение на частната инициатива. Тоест, тая безпътица, която ни определя, определя високите лихвени проценти. Политически риск, цената на политически риск се калкулира в цената на кредита, в цената на парите. Скъпи кредити, високи лихви. Скъпи кредити. И докато ние не оправим страната политически, докато няма едно спокойствие, докато има тази невероятна безпътица, дори новите формирования се късат вече. Виждате, че и в тях има непрекъснато боричкане. Има боричкане между, кажете ми, в църквата боричкане, в къде няма боричкане, кажете ми, в телевизиите боричкания. Добре, след малко кажете ми, къде коментар, няма боричкане. Оставете икономиката да работи на спокойствие. Ще намалее, ако има предсрочни избори, както Алфа Ресърч твърди, че 80% искат. Само още един въпрос към вас. Да, имаше стряскащи пак забавя миналата седмица. Всяка десета фирма обмисля дали да съкращава своя персонал. Има ли такова нещо според вас? Вижте, първо е... В определени фирми има това явление. В определени фирми има свободни работни места, няма квалифицирана работа. Ще се крещават ли хора? Ще увеличи ли безработицата? На някои фирми да. В строителството да, категорично, защото строителството беше напомпано до един огромен обем, който беше свързан с спекулативните интереси на бизнеса. В момента се преструктурира българската икономика и това трябва да е ясно. И преструктурирането на българската икономика е болезнен факт. Но за мен на това, ето, например, IT-сектор има 17% ръст. 17% има глад за работни места, няма квалифицирана работа ръка. Големият проблем, че ние 24 години не се грижим за образованието и квалификацията на хората. Или се произвеждат високо квалифицирани бъдещи емигранти. Или неграмотни, или не съумени компетенции за икономиката. Високо квалифицирани хора, интелектуалци, безполезни за икономиката. Боряна Димитрова, с отговор на въпроса, иначе има страшно много цифри и данни, само да кажем за воюващата БСП ГЕРБ и ГЕРБ БСП за този сегмент наши зрители, че ви отчитате много малка разлика. Преднина на БСП. Кажете за тези 80%, които искат предсрочни избори. И тези 40%, които... Как така? 40 не биха, няма за кого да гласуват, пък 80% искат, има ли противоречие? Вижте, нека да направим така ясно да разграничим въпросите, иначе създаваме един на конфуз и без друго вече обърканите зрители от толкова много числа. Първо, какво е най-добре за страната? Въпрос, който ние следиме от юли месец, откакто започнаха протестите, и имаме три опции. Най-добре е да има бързи избори, които са около 38-39%. Най-добре е да има избори две в едно.
40%, които двете заедно, вие просто цитирате правото, и 19%, които смятат, че е най-добре да правителството да изкара мандата си. Обаче 80% искат избори, сега показахме табличка, 38% и 8 казват няма да гласуваме. Значи те хем искат да има избори, да се махне. Вижте, хората, нека да направим тези две неща. Това дали искаме избори или не искаме избори е оценка на това, доколко ни удовлетворява с настоящото статукво. Тоест тези това хора не искат да... правителството. Това са... Ние имаме 19% одобрение за правителството. Нали? Нека да... Така, едно изследване би трябвало да покаже оценките на картината, а не просто да влизаме в едно число. Но нека да кажем, неудовлетвореността, която има, и тя тук съчетава доста фактори. Тя съчетава неудовлетвореността не само политическия риск, тук съм напълно съгласна. Тя съчетава и неудовлетвореността от икономическото състояние. Господин Божидар Данев говори за бизнеса, но ако погледнем към хората, които са заетите, неудовлетвореността от настоящото икономическо състояние е доста висока. Съчетава проблемите с непредвидимостта и неустойчивостта на средата. Съчетава и много важен проблем — липсата на някаква обединяващи цели, на обединяващи идеи за развитието на България. Усещането за неустойчивост на средата, това ми се иска да кажа, е основното нещо, което кара хората да казват по-добре да се намери разрешение на тази ситуация. И това е интересното, е да се види, че го казват не само хора, които са противници на правителството, дори и привържениците казват, така дълго не може да се издържи. Това е една ситуация на свръхвисоко напрежение, на свръхвисоко изхабяване, и по-добре да се търси някакво разрешение, отколкото да се стои. Така че от тук нататъка е вече втория въпрос, който стана. Коя е политическата алтернатива? Като не виждаме, къде е алтернативата, няма нови лидери. Нали, аз само да кажа, че новите лидери не се раждат в седенето и в наблюдаването. Тогава, когато има една активна политическа ситуация, тогава, когато има един активен дебат, в дебата се раждат лидерите. Те не се раждат така, както седат и гледат телевизора. Не бива това нещо да ни плаши в момента. По-скоро, най-важното в момента, нали, така и политически сили, и граждани да могат да, така, да търсят някакъв изход към стабилизация на страната, защото ние трябва да кажем дали ще се стабилизират, две алтернативи има, ако остане сегашното, или да се търсят някакви форми. Това е нещото, и това е избора за следващата година. Между впрочем, само един кратък акцент към изследването. Когато питаме кои са думите, символи на годината, на отминаващата хората казват протест, но за следващата не искат отново да бъдат във вечен протест. Търсят, нали? Търсят морал, търсят избори, търсят промяна, т.е. търсят някакво отласкване от сегашната ситуация. И се надяваме, че който търси, намира. Но не е намира се сигурност. Николаев, аз бих искал да кажа, че безалтернативни са изборите в следващата година. Поне едни със сигурност ще има през май. За тях знаем. Но всички знаем, да. Но наистина парламентът е толкова неустойчив, че едва ли може да продължи пълна си мандат, и всички го виждат вече. Тук е безспорно. И привърженици, и противници на настоящата власт. Това каза Боряна Димитрова всъщност в момента, аз така я чух. Така че през следващата година всъщност може би трябва да стане ясно кога ще бъдат предсрочните парламентарни избори, и това е всъщност може би успокоителя на обществото и нацията. Искам да кажа веднага обаче, че това правителство с всичките му косури всъщност не е направило сериозни икономически грешки. Показва всъщност данните, които господин Данев каза преди малко. Това са Standard & Poor's, което звучи доста далеч. Трябва да кажем, че това, което казва Standard & Poor's, се базира на 2012 година. Това е Дянковата оценка. Оценката, Дянковото управление и начина, по който беше охлаждана икономиката, голяма част от шамара е за Дянков. Изтегна на ликвидността и по този начин нямаше развитие. Това казва на Дянков. Аз не мога да разбира защо всички негативи ги фърлим на Дянков. Вижте, това е истината, няма какво да кажем. Това е периода, който оценява Standard & Poor's, и може да довърша само господин Данев. Периода, който, и това са обективни данни, периода, който оценява Standard & Poor's, е 2012 година и казва, под 1% растеж всъщност имаме тогава, затова имаме слабо възстановяване, това е политически риск от тогава нататък, води до висока безработица, и ние оценяваме перспективата като негативна от тогава нататък. Ние не сваляме кредитния рейтинг, а просто перспективата на рейтинга се от положително отива в негативна. Ако това е оценка политическа нестабилност, ако политическата нестабилност е за периода, да речем до 2012, не искам да си мисля каква би била оценката за, по отношение на стабилността за 2013. Предстои да видим, да. И но това, в края кращата нямаме
влошаване на икономическите показатели. Това беше казано явно. И нямаме тенденция да продължава бюджета. Може би има някакъв шум, защото пък министър Стойнев разкритикува Standard & Poor's. Тоест го разчете като искам да бъдем обективни. Не е това толкова важно. За мен най-важното е следното, че оценката, какъвто и да е периода, в момента и до година търпиме резултатите. Ако се стигне до вдигане на лихвите, до по-неблагоприятна, до липса на инвестиции, резултатите ги търпиме тук и сега, нали така? Но очакванията на бизнеса в момента за следващите месеци са по-скоро позитивни, отколкото негативни. Това е увеличаване на безработицата и още по-голяма. Вижте, развитието на икономиката, както беше казано, тук има инерция. Значи, докато стигнем до пазара на труда, им лако чеш до 12 месеца. Тоест, когато видим знаци за възстановяване, за растеж, докато почне да се назначават нови хора и да имаме ръст в заетостта, минават 6-12 месеца минимум. Така че не мога да съм сигурен, по-скоро обратно ще кажа, че съм несигурен, че първите 6 месеца на следващата година ще имаме ръст на заетостта, обратно ще имаме по-скоро задържане на тези нива и може би лек ръст на безработица. Господин Николаев, ние разсъждаваме малко по-прагматично. Всички тези изследвания, за които говори госпожа Димитрова, е покупка на кухи надежди. За тях няма конструкция. Каква е конструкцията зад кухите надежди? Ние смятаме, че като има промяна, ще отиде към по-добро. Какво? Докато няма конструкция, ние сме хора прагматици, искаме да видим как ще може да излезе икономиката напред. Ако икономиката излезе напред, ще има и работни места, ще има и надежда, реална надежда. А ние сега имаме кухи надежди. Ние българи на всеки път смятат, че трябва да има промяна, без да знае какво ще стане. Ние сме в момента в безпътица. И за съжаление тази безпътица се помпа. Напомпва се от всекакви среди и от всекакви лобистки групи, от всекакви медийни изяви. И тая безпътица, дайте малко да видим, оттласкаме ни се от дъното. Има един малък кръст. Дайте да се стегнеме. Дайте да говорим не за консумация, да говорим как да постигнем повече неща в това време, което е много съществено. За консумация дори говори властта и я подхранва, защото очевидно има нужда от консумация. Говоря дори за добавките, говоря за съобщенията, свързани с 10% за най-бедните. Това са електорални поклони на властта. За голямо съжаление, властта, тъй като е крехка, отстъпва и на такива, бих казал, крайни искания на всякакви искания. Включително на искания на синдикати, искания на други слаби групи. Не знам, искания на Синдарев, да няма такива искания. Така, вижте, аз не съм чул някой да говорите как да увеличим трудовата дисциплина, каква визия има, как да развиваме страната. Непрекъсто говорим, как да получаваме. Мизерни доходи са работещи бедни и вижте, може би голямо от тях са тези 200 хиляди, които очакват и могат да емигрират. Това е нивото. Няма как да не говорим за доходи, това е нормално. Това е нивото на българската икономика, но тя зависи от три компонента. От управлението, от кадърността на менеджмента и от квалификацията и уменията на заетите. Първите два компонента са решаващи обаче. Първите са два решаващи и за съжаление, както виждате, добре, както виждате, добре, виждате какво не управлява, виждате какви са надеждите на хората, това е драмата. Добре, за мен нещо важно все пак консумацията. Не мога да си плаща тока 31%. За това става дума. Не мога да бъде до седмична почивка. Месо и риба дори не е. Николай, вие могате се противоречите в момента. Казахте, че няма да има консума. Значи, в момента проблема ни е, че няма търсене, няма вътрешно търсене, няма потребление. Ако бизнесът инвестира, няма инвестиция. Ако правителството трябва да инвестира, лошо ще той ще инвестира. Хората нямат пари, понеже нямат доходи, не харчат. Как да върви тогава тази икономика? Той няма много фактори, които могат да доведат до инвестиции. Брутният продукт е сбор от някои неща. Не така? Според вас по-високият доход ще даде добър тласък на потребление. Економиката. Той по дефиниция така. Множеството е доста голяма в дохода. Говоря за инвестиционния доход и за личния доход. Има увеличени заплати. В IT сектора средната работна заплата е 1600 лева. Първото тримесечие на следващата година няма алтернатива увеличението на доходите в много сектори. Не казвам във всички, но в много сектори. Ако това не стане, това, което се прогнозира тук от Alpha Research, със сигурност ще бъде изпълнено не на 50%, а на повече и никога да паша. То просто е факт. Като нагласи, като готовност и като пазар вече, където може да се реализират. Нещо важно обаче. Ние казваме, че има позитивни знаци, но нещото, което може да събори цялата конструкция на нашите тук прогнози, е енергетиката. Ако там не се намерят устойчиви решения, още през януари-февруари, аз много пъти казвам, през 6-7 месеца още, че прогнозирам много тежки сътресения, които могат да обърнат катаклизма. Т.е. да стигат до катаклизъм, в това число и политически. Например, хайде да говорим не общо, например, какъв катаклизъм ще стане януари в енергетиката? Мисля, че не трябва доста време, за да обясня. Първо, 2,5 милиарда задължения на НЕК в момента частично бяха
да речем, покритие от заема, който взима БЕХ, и с намерение да бъдат инвестирани и да бъдат стабилизирани. Само че добавката, която трябваше да получи НЕК от бюджета, сега я търсим през ВЕИ-то, през облагането на ВЕИ-тата, което не е сигурно дали ще стане. Най-вероятно съда тук ще се пренесе по негативен начин и ще имаме проблем с този половин милиард, който НЕК трябва да получи. Няма да го получи. Следователно, новите задължения, които НЕК ще генерира, ще доведат допълнителна нестабилност в разплащанията. И тогава ще видим дали НЕК плаща на всички контрагенти в цялата верига, дали отново енергетици, миньори, всички останали, с или без организации, ще дойдат в София. Драмата, господин Николаев, тъй като говорим в енергетиката, безспорно енергетиката е в драматично състояние, но това е наследство от последните години, когато лошо се управляваше енергетиката. И тези неща се натрупват в структурни грешки. В следващата, дори сегашното правителство правят сериозни грешки, ще използват цените за управление на социални процеси, което е коренно погрешно. Движението на цените за битово потребление дава три погрешни сигнала, ценови сигнала. Първи сигнал – няма възпроизводство на самата система. Второ – няма битка за ефективност, за енергийна ефективност, което е много съществено. Той е погрешен ценови сигнал, който фактически връща. И третото нещо – не развива останалите възможни енергийни източници, което, например, да е газопотреблението. Това е драматична грешка. Не може да правиш социална политика с цени. Управлявайки цените. Цени. Разбира се. И въобщението е от Боряна Димитрова. Само, използвайки израза на господин Данев за кухите надежди, трябва да знаем, че в България, сговорихме точно преди на студито и с господин Пламен Димитров, не е икономическата логика. Това е друг много голям проблем. Не е икономическата логика движи очакване и надеждите на хората. Затова е много слабо прогностично това какво очакваме да се случи и по какъв начин ще се случи развитието дори и в икономиката. Но две неща да кажем, или може би едно последно. Надеждите са едно основното нещо, което движи на хора. Очакванията за промяна и оценката на съществуващото е онова, което движи хората не само в бизнеса, в личния ми живот и в политиката. Затова смятам, че твърде неправилно, меко ще се изразя, да говорим за кухи надежди, а да говорим за движещата сила на хората към промяната. Това не е само в България, това е в целия свят. Това е дефицита на емоционална интелигентност. Бихме могли да говорим също. И определен дефицит в българското общество. Добре, така, със сигурност да обаче нестабилността и несигурността на работното място и вкъщи всъщност определя всички тези очаквания за промени и съдвижаща сила според мен и за емиграция. Пламен Димитров, Боряна Димитрова, Божидар Данев, благодаря ви.